Харланд Сандърс въздъхна, още една врата на ресторант се затваряше пред изпълненото му с надежда лице. Той внимателно прибра контейнера си с проби, пълен с прочутите му вегетариански кюфтета от Боб, обратно в изтърканата си чанта. Това беше стотното отхвърляне, познат горчив вкус, придружаващ аромата на внимателно приготвената му рецепта. Старата му кола, верен спътник, дрънчеше по прашни пътища, носейки не само Харланд, но и една мечта на избледневащите си седалки. Той бе прекарал години в усъвършенстване на специалното си кюфте от Боб, убеден, че богатият му вкус ще зарадва всички. Но убеждаването на скептичните собственици на закусвални се оказа неравно, безкрайно пътешествие. Харланд, добродушен мъж с решителен блясък в очите, често започваше представянето си с топла усмивка. Опитайте това, приятелю, казваше той, подавайки прясно сготвено кюфте. Направено е с любов и тайна смес от билки. Повечето собственици го гледаха с подозрение, твърде заети или твърде закостенели в навиците си. Изглежда интересно, но менюто ни е пълно, отвърли го един груб мъж, махайки му с ръка. Хората искат месо, не кюфтета от Боб, заяви друг, едва го опитвайки. Всяко не беше малка тежест върху сърцето му, но Харланд отказа да позволи това да сломи духа му. Спомни си скъпата си съпруга Клаудия, която му казваше: Харланд, твоята рецепта е дар. Не позволявай няколко затворени врати да те спрат. Думите й бяха като гориво за уморената му душа, тласкайки го напред през изтощението. Спестяванията му намаляваха, пътните знаци се размазваха в непрекъснат поток от непознати градове. Понякога спеше в колата си, понякога в ефтини мотели, винаги с ценната си рецепта наблизо. Той беше възрастен мъж, но страстта му гореше поярко от всякога, осветявайки пътя му напред. Една вечер, след още един ден на безкрайни откази, Харланд спря в малък, тих град. Закусвалнята там, наречена пътна почивка, изглеждаше толкова уморена, колкото и той, с мигащ неонов надпис. Това щеше да бъде 1000-ният му опит, или може би 1001-ият. Той влезе, звънецът над вратата леко подрънкна, разкривайки самотна, изтощена сервитьорка, която бършеше пултовете. Извинете, госпожо, започна Харланд, гласът му дрезгав от дългото пътуване. Собственикът наоколо ли е? Имам нещо специално да им покажа. Собственичката, жена на име Клара, излезе от кухнята, бършейки ръцете си в престилката. Тя погледна Харланд, изражението й уморено, но любопитно. Какво мога да направя за вас, господине? Попита тя, гласът й изненадващо нежен. Харланд обясни своите кюфтета от Боб, гласът му възвърна обичайната си страст и убеденост. Той сготви прясна партида точно там на малкия игрил, изкушаващият аромат изпълни закусвалнята. Пара гледаше, лека усмивка играеше на устните й, интересът й очевидно бе събуден. Тя отхъпа, очите й леко се разшириха от изненада и наслада. Това е наистина нещо, господине, промърмори тя, отхапвайки още веднъж с ентусиазъм. Различно е, но вкусно. Никога не съм опитвала нещо подобно. Сърцето на Харланд подскочи от радост и облегчение. Те го опитаме, обяви Клара, нова искра в уморените й очи. Нека го сложим в менюто като специалитет. Хората винаги търсят нещо ново. Харланд не можеше да повярва на ушите си, най-накрая да. Първият му договор, малко споразумение с ръкостискане, се усещаше по-голям от всяка голяма сделка. Клиентите на пътна почивка харесаха кюфтетата от Боб и скоро започна да се разнася мълва за новото вкусно ястие. Харланд, вече по-стар и по-мъдър, не спря пътуването си дотам. Той продължи да кара, продължи да споделя специалната си рецепта с още ресторанти. Пътят все още имаше своите трудности, недостиг на съставки, нови конкуренти, случайни лоши отзиви, тестващи решимостта му. Но сега Харланд знаеше как да се справи с тях с опит и мъдрост. Той бе научил, че всяка трудност е просто част от пътуването, а не причина да спре напредъка си. Той се адаптира, подобри методите си и упорства през всяко предизвикателство. В крайна сметка рецептата му за вегетариански кюфтета от Боб стана любим фаворит в цялата страна, доказателство за неговия несломим дух и визия. Той изгради наследство не само от вкусна рецепта, но и от непоколебима вяра в мечтата си. Историята му отекваше с мъдростта на отворения път, мощен урок за всички нас. Животът наистина е път с трудности, точно като дългото и предизвикателно пътешествие на Харланд. Тези предизвикателства не са предназначени да ни отклонят, а да ни научат на устойчивост и решителност в нашите стремежи. Точно като шофирането по неравен път, ние трябва да караме стабилно, да поддържаме фокуса си и да продължаваме напред с цел. Ако невероятното пътешествие на Харланд Сандърс ви е вдъхновило да продължите напред, абонирайте се за Bulgarian Repo за още легендарни истории. Харесайте, ако ще приложите този урок днес, и коментирайте коя известна история да споделим следваща.